Отново към нашата страна нещо любопитно. Сом, тежащ рекордните 112 кг, беше уловен в язовир Тича. Гигантът подобри досегашният рекорд на България за улов с въдица, който е 102,5 кг. Днес огромната риба беше пусната отново в язовира. Асия Йорданова с подробности. С луката споходи пловдивчанинът Красимир Александров, който е рибар от дете. От 6 години лови на кльонг и точно по този начин е ловил сома гигант. На язовир Тича идва за първи път. Чувал съм много истории за този язовир, за сомови убийци и големи други такива екземпляри. И 2 години се каних да дойда на този язовир. Това е първото ми посещение. Краси се качил в лодката си и влязъл навътре в язовира. Стоял дълго време и тък му решил да се прибира към брега, когато въдицата закачила огромната риба. Значи съм го вадил някъде около 30 до 1 час, нямам спомен. Може би на косъм беше да не го хвана. За първи път в България, и то точно на язовир Тича, е хванат сом с такива размери. Той е дълъг 2 метра 54 см и тежи 112 кг. 4 здравеняци едва извадили сом от лодката. След като видял колко е голям, Красимир решил отново да го пусне в язовира. Това е сома, който може би и сома, който е най-големия, който ще хвана през живота си. Мисля да го пусна. Вероятността да хвана по-голяма риба от тази е почти нулева. Тази риба е рекордьор също и тя ме направи щастлив и смятам да й подаря живота. След като рекордното тегло на сома беше документирано, рибарите пуснаха гиганта в дълбините на язовир Тича. Айде, да растеш.